Близо 160 са изгонените руски дипломати от Съединените щати, Европейския съюз, НАТО и други организации и страни. Всички тези мерки, които са в отговор на предполагаемото руско участие в отравянето с химическо вещество на бившия двоен агент Сергей Скрипал, предизвикват все повече напрежение и открито вече се говори за нова студена война. До сега 27 държави предприеха действия срещу Москва, като повече от 140 руски представители от различни дипломатически мисии ще бъдат експулсирани. Знаете ли, цялата тази история с експулсирането на руски дипломати е част от политическия дневен ред. Вече дадохме становище по темата. Разбира се, че протестираме и не можем да приемем обвиненията. Това е неприятелски жест, но такава е политиката. Въпреки всичко, нашите футболни приятели от Германия и другите страни ще се насладят на руското гостоприемство и това няма да окаже влияние върху световното първенство по футбол като цяло или върху който и да е играч. Последни към държавите, които ще изгонят руски дипломати, се присъединиха Молдова, Ирландия, Белгия и Австралия. Ако Западът продължи да следва тази линия на политика, опасявам се, че вървим към нова студена война. Кремъл обеща ответни мерки и обвини Съединените щати в оказване на натиск върху останалите страни за изгонването на руски дипломати. А размяната на любезности между Москва и Вашингтон продължава с пълна сила. Говорителката на Държавния департамент Хедър Науърт сравни Русия с чудовище, изплувало от морските дълбини. А руското посолство във Вашингтон видя в американските действия аналог с пропагандата, водена от нацистка Германия. Преподавателя по европейско право в Софийския университет, професорът Анастемов, студиото. Добре дошли, професора. Добре заварили. Хищния място за усмивки, все пак как определяте действията на европейските страни и на България всъщност, по случая Скрипал? Първо ми се струва, че в днешния ден на траур в Русия аз поне съм длъжен да споделя най-дълбоко човешко, християнско и славянско съчувствие и болка за жертвите на инцидента в Кемерово. Над 60 загинали, от които над 40 деца. Това е чудовищна трагедия. И то заради един е трагедия, пожар, която свива гърлото. Извън това, гърлото свива и усещането, че се случва нещо доста непредвидено и боя се доста непремерено. Подобно напрежение между Русия и западния свят не е имало от няколко десетилетия поне. От преди Горбачов не е имало такова напрежение. Питам се в тия няколко дни, какво показва този скандал? Какво иска да ни каже този скандал? И реакциите след него. Тъй като реакциите след опита за убийство на Скрипал бяха невиждано остри. Бих казал неестествено остри. Не смея, изкушавам се, но не смея да кажа непремерено остри. Какво подозирате? Изгонването на 160 руски дипломати сега странно контрастира на почти пълната липса на реакция след един друг подобен случай, отново доста мъгляв, с убийството на Литвиненко, неотдавна. Много ми се иска да си мисля, че става дума за реакция с вътрешно-политически потребности и цели в Англия и в Съединените щати. Но те са подкрепени и от други държави. Те са подкрепени от други държави, именно заради огромното им вътрешно измерение. Много ми се иска да вярвам, че това, на което сме свидетели, не е на вече гореща студена война, а е все пак момент на криза. Много ми се иска да вярвам, че тя ще има като резултат опит за предотвратяване на Брекзит. Опит за поставяне на масата на огромната потребност, която Лондон има от това да остане част от Обединена Европа, да разчита на подкрепата на Обединена Европа в критични ситуации и да се афишира като един пълноценен член на европейското и евроатлантическо семейство в опит да преодолее огромната електорална грешка и политическа, наречена Брекзит. Тоест да предотврати напускането на Европейския съюз. Случаят Скрипал като опит на Великобритания да остане в Европейския съюз. Така разчитате действията? Надявам се това да е една от последиците. Защото ние не знаем и никога няма да узнаем каква е истината около това покушение. Само по себе си той е един, разбира се, абсолютно недопустим акт, тежък криминален акт, който обаче придоби, получи изключително мащабни политически последици. А не трябва ли да бъдат точно такива реакциите, ако някой в днешно време използва химическо оръжие? Какви трябваше да бъдат реакциите, когато има подозрение? Факт, подозрения, които и според българската страна не са с достатъчно солидни доказателства, но все пак ги има.
Вижте, човечеството на два пъти в последните немного години, в последните две десетилетия, прибързано повярва на предположения, скрепени с уж доказани, но в крайна сметка се установи недоказани факти, и са изложени пред това представени от много видни западни политически лидери. Държавният секретар на Съединените щати Колин Пауъл по повод войната в Ирак, британският премиер Тони Блеер, ако щете не много преди това, тази също скълъпена и доста, доста силно повлияла негативно, например, върху България, ама и върху Европа, история с атентата срещу папата и българската връзка. Имаме вече поне няколко примера, в които прибързаното приемане на вероятното или предполагаемото за вярно носи доста дългосрочни негативни резултати. В този смисъл реакцията на много европейски и други държави ми се струва реакция не толкова по конкретния повод, колкото в търсене на друг резултат. Нямам самочувствие да преценя в пълнота какъв е този друг резултат, но е повече от очевидно, че въпроса кому е изгодно е наложителен въпрос. Доста абсурдно ми се струва да се търси какъвто и да било положителен резултат за Москва от цялата тази ситуация. Москва нямаше никаква полза нито от извършването на покушението, нито от последиците му. Имаше един резултат, който последва допълнително повишаване на вота за Путин, но това не мога да си представя, че е бил целен резултат. И без атентата срещу Скрипал, Путин щеше да има достатъчно висок резултат. Това беше първоначалната интерпретация. Развитие... Не, това е несериозно според мен. Повече от несериозно. Развитие обаче тезата си в друга посока. Цялото това обединяване срещу Руската федерация и изобщо санкциите, които се налагат и гоненето на техни дипломати. Някой казва, че ще доведе до още по-силно обединение на самите руснаци и някакъв вид изолация, която пък ще направи така, че те да станат още по-опасни от това и от начина, по който в момента са възприемани от останалата част от света. Добре, че използвахте глагола възприемани или представени. Да, умишлено използвах него, да. Аз лично не съм убеден, че Русия е голяма опасност за Европа и за цивилизования свят. Но има мисля, че пред нагласи. Нас има доста по-големи опасности. Мисля, че нашия свят има необходимост да разглежда Русия като естествен партньор. С всичките и слабости и проблеми, които тя разбира се носи или има. Мисля си, че един от резултатите от този скандал ще бъде допълнителна, или би могъл да бъде, допълнителна вътрешна консолидация в НАТО, което отдавна не е толкова един организация, колкото беше преди само 10 години. В НАТО влязоха източноевропейски държави, които не са много устойчиво и много категорично и на всяка цена и по всеки повод антируски настроени. В НАТО втората по големина армия е турската, а Турция далеч няма антируска политика в последните няколко години. Напротив, отчетливи турски политически изявления имат повече антиамериканско, отколкото антируско звучение. Други въпроси, колко в този смисъл време мисля, че да връзката между Скрипал и Сирия е много пряка. Мисля, че част от последиците на случилото се с агента Скрипал трябва да бъдат търсени или да бъдат очаквани в Сирия. Сирия е, разбира се, и големия въпрос, който не знам доколко стана ясно, стоеше в основата като фон на срещата и във Варна. Това, което става в Сирия, си нова световна война. Колко мащабна ще бъде, тя е отделен въпрос и много силно се надявам, че няма да бъде мащабна, че там разума ще наделее, както наделя преди време, когато имаше убити руски. Дали войници, дали наемници от американци преди месец-два. Нова световна война, която обаче ще бъде водена как? С проксита, както в последните няколко години, или ви очаквате пряк сблъсък и възможен според вас подобен пряк сблъсък? Много не ми се иска дори да си представя, че е възможен пряк сблъсък. Но емоцията ми не ми пречи разума да допусне, че такъв не е изключен. Колко мащабен ще бъде той оттам нататък е трудно да се предвиди. Много ми се иска да не влизаме в този анализ, а да се надяваме много силно, че ще бъде проявен необходимия разум. За да няма военен сблъсък в Сирия. Нов, по-мащабен. И очевидно имам предвид сблъсък между воюващи страни, пряко подкрепени от Русия и Съединените щати или между техни войници там. Нахлуването на Турция в Сирия промени радикално ситуацията там. И в Европа, и в света. Турция вече играе самостоятелно. Турция отдавна не се държи като член на НАТО просто, а като самостоятелна военна сила, която преследва и решава свои собствени, макар и дълговечни и мащабни проблеми.
Но трябва да кажем ясно, че Турция осъществява в Сирия етническо прочистване. Нещо, което не може да се каже за никой друг от участвалите в конфликта до сега или поне непряко. Там тя се противопостави или поне за момент влезе в конфликт с Съединените щати. И всъщност големия въпрос какво ще се случва между Русия от една страна и Запада от друга страна е въпросът какво ще бъде отношението към кюрдите в Сирия на Запада и на Русия. На Запада знаем. Знаем, че Съединените щати и кюрдите са в близки отношения. Кюрдите с тези, които там, Съединените щати... Геометрията е доста променлива, както видяхме. Да, затова въпросът ми беше по-скоро насочен към това колко дълго Турция може да си позволи да играе самостоятелна роля на територията на Сирия, с което пък ви води към срещата и във Варна, която завърши онзи ден. Мисля, че може да си позволи доста дълго да играе тая роля, включително защото разполага с едно скрито ядрено оръжие, с което държи Европа сговорчива. Това са 4 милиона бежанци. Това е съвременното ядрено оръжие, с което Турция разполага. В политически смисъл, разбира се. Това е една огромна група хора, една голяма част от тях, разбира се, страдалци, които живеят при изключително трудни, за да не кажем, кошмарни условия в лагери или в градовете. Повечето от тях градовете в Турция. Недобре приети, нежелани от местното турско население. По разбираеми причини. Това е едно огромно оръжие. За сега Варна поне се даде знак, че то няма да бъде използвано, но стои заредено. На тая плоскост ми се иска да чета историята около Скрипал, макар че тя продължава да се разраства. И отново си задам въпроса, защо нямаше дори помен от подобни реакции в други подобни случаи, като, да речем, убийството на Литвиненко. Защо? Защото според вас това е една операция, която този, който е извършил и е планирал в множество действия, това може ли да е едно от обясненията по темата Скрипал, химическото оръжие, защото споменахте Сирия, спомняме си, че около седмица преди да се случи отравянето на Скрипал, руските медии извадиха информация и така техните служби за сигурност, че се подготви подобно нещо в Сирия, че има събрани хора, екипи телевизионни, които снимат вероятна атака с химическо оръжие. Може би това е връзката, която откривате между двата случая? Не химическото оръжие е връзката. Връзката, която откриваме, е действителните конфликтни точки. Скрипал не е конфликтна точка между Москва и Лондон. Нито между Русия и западния свят изобщо. Той е казус бели, повод. Продължавам да разсъждавам, че не виждам никаква полза от Русия да направи това. С което не казвам, че не го е направил някой свързан с Русия. Трудно е да се... Няма никога да разберем подробности. Ние за Сергей Антонов не разбрахме доста подробности. Това, което казваме, че е задължително първо да наделее разума, да се потърси бързо диалог, след като Европа се показа способна да си затвори очите пред множество, според мен поне по-големи безобразия от страна на турската държава в последните 3 години. Почвам отзад напред нахлуването в Сирия. Преди това военен не, но извънредния режим в Турция, в резултат на който бяха арестувани десетки хиляди, уволнени десетки хиляди, и то професори, журналисти, съдии, в пълен отказ от базовата идея за демокрация и правова държава. След като Европа може да си затвори очите пред всичко това, да се срещне с турския президент, който само ден преди това пряко обвини Европа, че подпомага терористични организации в Турция. Да се срещне с него, да го прегърне, да го гали по ръката. Демонстративно. Юнкер галяше по ръката на раздяла президента на Турция. Следователно Европа може да постъпва мъдро и да отчита дългосрочните интереси и значимите измерения на отношенията, що твърде, че Турция е най-големият проблем на Европа през 21 век, и следователно би трябвало да е способна да подходи по същия начин и към Русия, която е в никакъв случай не по-малко важна за Европа, в никакъв случай не по-малко европейска държава и в исторически и в днешен контекст, в никакъв случай не по-малко демократична държава, отколкото Турция. А ако българското председателство или тази българска роля на мост, която най-сетне започнахме да играем, заради която бяхме приети в Европейския съюз, но едва сега на 11-та година от членството, я осмисляме, ако бъде изиграна по-нататък успешно, ако в рамките на българското председателство или с негово съдействие видим среща между ръководството на Европейския съюз и президента на Русия, повтарям, след като такава се оказа възможна с президента на Турция, това би могло да допринесе за успокояване на отношенията.
В този смисъл нашата позиция е да бъдем лоялен член на Европейския съюз и НАТО. Но да не прибързваме с крайни мерки спрямо Русия ми се струва правилна позиция. Има моменти, в които притичването пред вятъра на историята свършва в пропаста. Сега на България и на Европа, но на България особено е нужна много мъдрост, сдържаност. За сега я показваме, смятам го за положително. Да видим как може да се проявява мъдрост, при положение, че обвиняваш някого в това, че използва химическо оръжие на територията на собствената си държава или на територията на Европейския съюз. Отговора на този въпрос обаче веднага след кратката ни пауза. Връщаме се след минута. Продължаваме разговора в студиото с професора Танасамов. Бяхме стигнали до там. Как можеш да направиш компромис или постъпиш мъдро, ако на твоя територия, на територията на Европейския съюз е извършено нападение с химическо оръжие, което застрашава живота на мирни граждани, професора? Мъдро можеш да реагираш. Оръжието, когато е оръжие за масово поразяване, е опасно, когато се използва масово. Тук става дума за, повтарям отново, много зловещно единичен случай. Да се твърди, че Русия е нападнала англичаните с химическо оръжие е неуместно. Дори да има нещо общо с цялата тази грозна случка. Повтарям отново, че за мен големия въпрос е докъде може да се стигне и какво се цели. Това не е първи случай, в който Западът реагира към Русия по особено категоричен, особено остър и на пръв поглед изненадващ начин. Нека да си спомним историята с Крим. Mm-hmm. Историята с Крим е продължение на историята с Косово. В Косово западния свят прие, че самоопределението е висша ценност, право и че Косово може да бъде независима държава. Огромна геополитическа грешка, според мен. Да допуснеш създаването на нови държави на Балканите е огромна грешка, освен ако не целиш дългосрочно тежко дестабилизиране на региона. След това, когато Крим поиска да упражни право на самоопределение, Западът прие, че това е нарушение на международното право. Също международно право, което беше по същия начин нарушено в Косово. Но тогава то беше прието добре. И двата случая ставаше дума за военна намеса отвън. В единия случай американците бомбардираха остатъчна Югославия или Сърбия на Милошевич. В другия случай, подкрепени от, смята се, от Русия въоръжени групировки, не воюваха. Смята се, Русия на кой крие, да. Не са били руски бойци, формално част от руската армия, със сигурност. Наемници. Значи за Косово може, за Крим и за Каталуния не може. По отношение на Косово Европа подкрепя и дори води преговори за членство. Независимостта на Крим не се признава. Да не говорим, че в исторически план Косово е част от сръбската цивилизация и люлката на сръбската култура е Косово, на сръбската нация е Косово поле, докато Крим винаги е бил заселен предимно с руснаци, с много последици от това. И в двата случая, всъщност и колишката, и в третия, в Каталуния, имаме едно голямо мнозинство в Каталуния, не чак толкова голямо мнозинство от гражданите, които подкрепят независимостта, но в Косово тя е европейска ценност, в Крим и в Каталуния е недопустима. След което се налагат и санкции. Аз не помня да бяха наложени санкции за нахлуването на въоръжени сили на други държави в редица точки по света. Но в Украина, заради Украина, се налагат санкции на Русия. Тоест, наблюдаваме една поредица от ходове, които разбирам, че може би целят изолирането на Русия, намаляването на нейната роля. Но те се осъществяват на хода, на фона на други събития, по които, спрямо които Европа не реагира със същата мяра. Разбрах, двойният стандарт е това, което според вас учудва в случая. Но, тъй като говорим за случая Скрипал, какво очаквате да последва? Смятате ли, че освен изгонването, ще се стигне и до нещо много по-сериозно? Споменахме вече Сирия. Освен Сирия, обаче, знаем, че Русия също има своето влияние, особено тук на Балканите. Има много конфликти, за които също така очертахте Косово, а и не само конфликтни точки, които могат, или по-точно могат ли според вас да бъдат задействани в отговор от Руската федерация? Първо могат, в
Второ, не бива. И трето, силно се надявам, че няма да бъдат задействани. И отново твърдя, че е възможно и наложително да се прояви разум, както се прояви отново по време на войната в Югославия 99-та година, когато на летището в Прищина имаше достатъчно силно военно присъствие и беше готов конфликта, но Европейската тройка, трите държави председателстващи Европейския съюз, се срещна с Виктор Черномирдин и конфликта спря. Напрежението се намали. Само два месеца по-късно, през май 99-та година, в Кьолн Европейския съвет взе решение за създаване на Европейска армия. Сега сме почти 20 години по-късно, 19. Това решение не е изпълнено още. Сега тепърво отново започва да се говори за необходимостта от създаване на европейски въоръжени сили, съюзни на Европейския съюз. Напълно убеден съм, че това е необходимо и полезно. Много необходимо и полезно би било за България да има европейски въоръжени сили. Що напрежението не е по границата между Финландия и Норвегия. Напрежението, доколкото има, е по южните и най-вече югоизточни граници на Европейския съюз. Така че не ми се иска дори да се опитвам да си представям какви биха могли да бъдат следващите негативни последици. Много убедено да настоявам за това всячески да се предотвратят каквито и да било по-нататъчни негативни последици. Защото вече имаме няколко лоши опита. Войните в Ирак, в Либия, ако щете, почти целият арабски свят, доведоха до изключително тежка дестабилизация на този регион. Там демокрация не се наложи, напротив, хората живеят много по-зле от преди. На мястото на редица светски режими се установиха ислямистски и фундаменталистски режими, в които няма нищо проевропейско, нищо процивилизационно, нищо прозападно, нищо наше. И ако не сме си направили изводите от тези три кръга драматични проблеми, Югославия, Близкия изток, преди това, Северна Африка и последния четвърти кръг, щете Сирия, където проблема не е приключил, и мисля, че даже предстои да се задълбочи във връзка с турската решителност да реши частично поне кюрдския проблем. Ако не сме си направили изводите, биха могли да настъпят и много по-тревожни последици. Както почти винаги в историята, все на Балканите и задължително с наше участие. За момента обаче, как оценявате българската позиция, извикането за консултации на българския посланник в Москва? Доколко това е удачна реакция и трябва ли тя да бъде разширена? Няма да си позволявам да давам много сериозни оценки. Намираме като премерена позиция. Мисля, че нито България може, нито някой може да си позволи пък да иска от нас ние да бъдем сред държавите и ястреби в отношението към Русия. Това не би било полезно дори за нашите партньори в Европейския съюз и НАТО. Ние имаме своята историческа памет и роля на Балканите и, което е по-важно, имаме своята роля в Европейския съюз и в НАТО, не като южно-източно-европейски ястреб, а като мост, като държава, чрез която и в която може да се води диалог. Ако Варна се превърне в новата Виена, място за мирни преговори, за отваряне на врати, това би било значимо историческо постижение. Ако нашето правителство успее да направи Варна постоянно място за срещи на върха, между Европейския съюз от една страна и други държави, с които той има различен вид проблемни отношения, Турция, Русия, други балкански страни, ако щете, би било много добро постижение и би осмислило българското председателство, което иначе само по себе си е една процедурна дейност. Много хубаво го формулирахте. Всички ние много не се иска да стане така и България наистина да стане един мост, както казвате, и един преход, една държава, която да може да на нейна територия да се случва точно този диалог. Доколко обаче това е възможно, защото виждате критиките от страна на опозицията, виждате липсата на доверие, може би на самите нас в собствените ни възможности. Доколко това, което се опитва да направи правителството на Борисов, наистина може да бъде прието като връщане на България на международната сцена или поне на балканската? Тук даже въпросът не стои до това за връщане на България. Не стои въпросът за България, стои въпросът за Европа и на първо място за България, да, в Европа. Разбирам. Ние нямаме собствено решение на тези проблеми. Ние нямаме собствено решение на някои от собствените си проблеми. Ние, например, нямаме собствен отговор. Не можем да имаме, освен просто едно мъжко не сме съгласни, с стихийните безобразни изказвания на Ердоган по повод емоционалните му територии, в които влизат в различни моменти различни други части от Европа, които не са част от турската държава. Кърджали напоследък, преди това и други. Възможните отговори за България и осмисленето на членство в Европейския съюз и НАТО е чрез европейските отговори.
И затова много ми се иска да се разбере, че търсенето на диалог веднъж с Турция, втори път с Русия, пряко съответства на класическите европейски ценности. Естествено присъщо, типично на западната демокрация е диалогичност, избягване на конфликта. Западните демокрации не са войнолюбиви демокрации. Така е. Поне от век и половина насам. Германия, която подпали две световни войни, няма нищо общо с онази военолюбива Германия. Германия е миролюбива държава. В този смисъл трябва всячески да се подпомогне точно тези типични, изконни европейски ценности, които са в основата и на европейския проект, впрочем. Да забравим лошото от войната, която свърши само преди 5 години, каза Моне 50-та, и да направим съюз, в който икономиката да гарантира мира. Това е възможно и на Балканите. Подобен тип стабилни отношения са възможни и с Турция и с Русия, което, повтарям отново, не означава Европа да си затваря очите пред слабостите или безобразията, външни и вътрешни, на Русия и на Турция, но безусловно да търси с тях устойчив диалог, тъй като и двете са в Европа, и от двете в много голяма степен зависи стабилността, бъдещето и в някакъв смисъл съществуването на европейския проект. Диалог, в който виждате основна роля, тази на България. Ако не основна, поне е важна, защото мостът понякога е по-важен от пътниците. Благодаря ви, професор Атанас Семов, на гости в студиото. Това бяха и темите, които избрахме за вас в днешния ден. Ще се видим отново утре вечер в 20 часа.